to the dojo, please. Kolesny Karina, Ukraine. Kozhanova Yana, Russia. Добър ден, уважаеми зрители! Добър. Намираме се в град Пловдив на Европейското първенство по сумо, което се превежда тук в България. И се представи се на зрителите с няколко думи. Аз съм Христо Христов, треньор на националния отбор по сумо на България. Ще ви запозная малко с нещата, които се случват в момента. Да кажем първо за зрителите две-три думи общо за първенството, преди да ги вкараш в спецификата на вашия спорт. Доколкото виждаме тук, това е много голям форум, много голям първенство. Колко участници има, от колко държави са? Участници 356 състезатели от 19 държави. Условието да победиш е да изкараш противник от равновесие, т.е. да докосне дофик или пода, казвам жаргон, с нещо различно с места палата си или да изтъпи извън чертанието, извън борда на дофик, зелената черта, която се вижда. Това е условието да победиш. Няма други, нямаш право да удариш на мруб, да бъркаш в очите и костата и да скубиш косата и ушите. На една среща в началото на първенството, преди 2-3 часа, видяхме, имаше нещо като опит за суплес и беше дисквалифициран. Има ли право на такива техники? Има право да хвърля, но ако първи той докосне земята с гърба си или с главата или с рамото, губи. Тоест, който докосне първа земята, той губи. Няма значение кой е направил атакуваща техника. Абсолютно губи. Ясно, да. Това е специфичното сумо. Тези това техниката са по-скоро на събаря, не на хвърляне, както при другите спорта. Затъхите са до 60 кг, както това е сега годишна. Интересно, че явно е отворено европейско, виждам тук представители на Русия, на Естония. На европейско първенство за Европейския съюз. Братската Европа, която е след това да се боря. Сега полякинята, която е вляво на екрана, с сини-бяло трикото, тя е дъщеря на президент на Европейската федерация по сумо, което е интересно като факт. Мисля, че ние други да стане европейски шампион, който не се вържа. Ще бъде интересно.
Каква е разликата между това сумо, което ние гледаме в момента и това, което повече зрители сме гледали от Япония, където играе Котоши? Като спорт има ли разлика или... Разликата е основно, че там жени няма. Там е професионална лига. Специалисти дори казват, че това не е професионален спорт, защото техните живот е цяло отдадено. Живота ми се образявам с сумо, с традициите и с правилата си. И тук виждаме, извинявай, че те прекъснах току-що полекинята загуби, която казах. Точно така, да. Ако беше загубена. Другата разлика е в... Самото дохило, както виждате, при нас е пластично и леко повдигната конструкция, докато там също е повдигната, но изградена от глина, поръсена с фин пясък, а зеления борд, който е при нас, там е корабно въже направен. А хвърлят сол. Там хвърлят сол. Защото това е свързано с ритуалите на сумо, пречистване на зли духове и традиция. Която традиция е практична, защото върху глината, когато се борят, капе пот. И става хлъзгаво, когато хвърлят сол, това ще обира влагата. По-скоро за мен вече е практиката на традицията. Тоест казваш, че напомня сумото е начин на живот, традиция и религия, как да го кажем? То си е религия, то е свързано с основната религия в Япония, това шинтоизма. И то се зареди от шинтоистските храмове и на практика професионалните суми се наричат рикиши, те имат статут на монаси. Затова се облечен по-традиционно, с кимона, традиционни прически. И другото, което може би ще е много интересно за зрителите, забелязах тук на кантара. Кантара е много стриктен, няма толеранс, няма нищо. Нищо няма. Който не е в категория, ги забелязахме отвън, свалят се килограми, докато не минат кантара, не бъдат допускани до първенството. И 50 грама не може да е над категорец. Абсолютно толеранс няма никакъв. За никой не се прави компромис, за да бъде честно за всички. Да, друго искам да попитам от любопитство. Като виждам толкова много участници, такова голямо европейско първенство, това е голяма чест според мен за България, че може да е домакин на такъв голям форум. Ние като кандидатствахме в домакини, съперничахме с Русия и с Унгария, които са традиционни организатори на такива първенства, тук е другата полекиня. Да. И спечелихме, избрахме. Голяма чест, наистина голяма чест. Организацията на ниво виждаме всичко както трябва. Надявам се и от Световната федерация да се доволни от домакинството на България. Сега се доволни от всичко. Тук виждаме... Това е едно хвърляне, по-скоро е събаряне в сумото, но е традиционно за джудото. Учимата е удобно в джудото. При нас се нарича Котенаге. Традиционна техника в сумото, защото сумото и джудото знаят, че са японски спортове, корабът има общо, така или иначе. А има ли тук тежка категория? Ще наблюдаваме ли? Ще наблюдаваме жени тежки, да, над 80 кг. А мъже? Мъжете над 115. Сега приемащите няма чак толкова тежки, но в неделя, който има възможност, ще има мъже по 200 нагоре кг. И всъщност да обясним на зрителите, днес е петък, събота и неделя, 3 дена продължава европейското първенство. Всеки ден можете от 14 часа до 17.30 пряко в ефира на B1B да наблюдавате как протича европейското първенство. С любезния коментар на нашия домакин Христо, който казахме е главен секретар на Федерацията по сумо в България и треньор на националния отбор по сумо. И да обърнем вече малко внимание на спорта. Избутване ли? Това е още гаша техника. Избутване с две ръце на рамене. Когато се изпълни кирийската футболка. Кирийци също традиционно сила на сумото, европейското и световното. А в България как сме? Традиции имаме ли в спорта успехи? Очакваме ли медали тук от европейското първенство? Миналата година загубихме 24 медала като федерация на европейски първенство. Се надявам да подобрим бройките. Сега това първенство е тук. На есен има за по-мъничките в Естония. Се бориме за не повече от 24 милиона. Дано стискаме палци всички. Сега едно момиче в България, Рая Кьосович, играе репесаж за трето място. Задъл по България. За Рая това е дебют на европейско първенство. Малко е притеснена, то се вижда. Едната противничка от Унгария. Унгария, да.
да пожелаем успех, да стискаме палци за Райан. Всичко наред би трябвало да бъде. И спорта сума е много такъв. Всеки може да загуби и победи. Няма гаранция колкото е задовър. А тук една секунда на внимание, си избутан или равновесие да беше ли? Основно сумата и двигателния навик става. Играе важна роля. Нямаш време за мислене по време на самата схватка. Спадаха за на вашето, това се казва на вашето пояс, с който се навържа. Браво! Това е по принцип техниката, с която го изказва Йори Кири. Между другото, по-точно е техниката, с която победил към 80% от схватките. Аз с тази, това е любима техника, значи това. Хваща да замаваш, извежда търбовеса или ти изкарва да хвърля. Да пристъпи извън кръга. Да. Защото той е по-висок, по-дълги крайници, има предимство, когато се хвърля на мач. Една то като във всеки спорт, може би зависимост от генетиката на човек, се нагласиш с коя техника да работиш. От генетиката, мускулатурата вече, как ти си развил, техниката си нагласиш, тактиката и всичко. А това е бронзов медал в момента за нашата състезание. Ами не съм сигурен, мисля, че това ще репесаж, все още не е стигнал до... А каква е програмата днеска до края, до 17:30? Да. Какво ще гледаме? Ами ще гледаме, ще се радуват мъжка и женска категория. След това ще има категория Open, която е най-атрактивна, защото там няма ограничение в килограмите, може 50 кг състезател със 150 състезала. А има ли да се записва по-леки в Open категорията, както казваш, има, че да... Има, да. Има, случва се, понякога и побеждават. Случва се да побеждават. Атрактивно като цяло за зрителите, доста атрактивно. Да, това е много атрактивно, което казваш, че... Това е също разлика в Япония, няма категория, там е само Open категория. А имаме ли други участнички българки в тази категория, освен Рая, която да, гледа? Да, сега Людмила Йорданова са малко, може би ще излезне. Тя също загуби първата среща и ще играе в репесар за трето място. Може ли да кажеш с две-три думи на зрителите, знаят какви са правилата? Когато първата среща загуби или победи някой, победителя предполагам продължава да, напред с загубили. Системата е така наречена двойна репесар. Хората, които занимават се с борба, джудо ще разберат. Значи победител, докато побеждаваш, продължаваш напред. От момента, в който се стигне на финал, всички, които са загубили от полуфиналистите, участват в репесаж. В един поток победител от репесажа, играе се загубили от полуфинала в другия поток. Така на тир се разменят и се образуват едно първо, едно второ и две трети места. Да. А тук какво наблюдаваме в момента? Тук наблюдаваме пускинята, е влезла много хубаво и... Да. Традиционно победи по този начин, защото изкара равновесие. Беше на един крак по лехи. Тази среща продължи малко повече, отколкото другите. Сумото е допустимо до 3 минути да продължи среща. Да, след това ги спират и продължават много. От мястото, което се спряло. А има ли в практиката толкова големи срещи 3 минути да не се достигне до победа и да се... Си много чести, но се случва. Даже една българка, Цветана Божилова, спорва на финал, на Европейското мисто, 3 пъти спираха и почват. Той се играва 3 пъти по 3 минути или 2 пъти по 3 минути. 2 пъти по 3 и до 3 пъти. Докато вече... свърши, да. Което беше доста интересно. Целта като цяло сума е центъра на тереста да бъде по-ниско от този на противника. Тези тук видяхме разкинете да изпълни точно това нещо, за това проблем. И както казваш, високите състезатели, те път гонят друг тип тактика, нали? Гонят да бръкнат долу, да справят състезателя срещу тях или буквално. Ето е българката, виждаме да, в дясно. Това е Рая. Отново Рая. Рая, да. Да. Също представителка на Естония. Естония е държава, в която напоследък се развиват доста добре. Те също имаха техния, който още да кажем. Барто се казваше, Барто. Той сега е основен двигател там на сумото, който живее в Япония като цяло, но също е взеки както като още. Браво! Като че ли имаш един момент, в който... Бяха на кантар. На кантар, да. Тя си беше атакуваща състезател, така че нямаше да бъде. Изпълни се чудесно. Че имам състезател като Ошо, дали помага за популяризирането, развитието на сумото в България? Тоест, той да е като някакъв вид идол на тези хора, които се записват да тренират? Особено на момчетите, които са по-млади, идол, защото за тях е постижимо да отидат състезават в Япония.
Ако са под 22 години, съвсем спокойно може да се казва да затвори парашута. А т.е. трябва да са под 22 години, за да има чест за да отиде? Чужденец за да отиде в японската лига трябва да е под 22 години. Иначе не. Единствено се прави изключение за японеца, той ако е бил висше училище, просто да се довърши образованието. Да. Ние имаме втори българин Аояма, който това се състезава от няколко 10 години. В момента ли се състезава? Да. И сега има ново момче от миналата година, което е в Котошо школа, т.е. направи нова школа. А Котошо има собствена школа? От една година вече има и има българче още не, но то също си по-удостовен. Сега пак Людмила, тя българката. Да, срещу Рускина и Виждана. Ще бъде трудно, защото Рускините са с голями традиции, женското сумо особено. Людмила също е дебютантка, за първи път участва на европейското мистерско сумо. На центъра на тежестта, както казваш, в момента на Рускината е по-ниска. Да, но пък нашата е нещата върху нас с ръката. Да, не успя да я измами. Нашата имаше различна тактика, но не успя да приложи. Мисля, че сега Рая ще играе за трето място. Това ще бъде първи медал за България, да се получи по щата. Съм дяна, ще стане. Ако успее, това ще е голямо споразнение. Депутанта на Европейско първенство. Следващия път добър по-добре. Вейто да става трета. Ще продава пътувайте до България с настрани. Това ще чакаме същия част от тактическата подготовка на стезателките. Целта е на рускинята да измери своята полинка, с който да изкара измерение си. Кината в по-изгодна позиция и знам. Се наложи лекарство, но не са най-вероятно.
Proszę trenera Marka Koniecznego do stolika sędziowskiego. And now final fight between Ermolova Alexandra, Russia, Kolesnik Karina, Ukraine. Среща между Русия и Украина. Така се преди кой ще бъде шампион с тази категория. The winner is Kolesnik Karina, Ukraine. So now we will end fight in category 60 kilograms women. On the first place is Kolesnik Karina, Ukraine. Second place and follow up is Russia. Сега продължаваме с категория 77 килограма за мъже. Съдийския състав. Това се прави след екран всяка категория. Тъй като, както видяхте, срещи много бързи, посъдите да са максимално концентрирани, мобилизирани, са изморени, но остават грешки. Това е от България, Антонио Грозов, който е много опитен състезател, вече тече да бъде състезател на Европа. Чакам от него успех. Антонио медал от миналото мина трето място, но по-горна категория. Се надявам сега да е в по-голям късмет. Прошу открия състезание с първа среща на категорията. Нашия представител изглежда физически много добре. Как е иначе в спортна форма? Добре, той така момчето се поддържа доста добре физически като цяло. Да. Освен на сумо участва на борба, на самбо, на ММА участва. Да му пожелавам успех. Той има успех се. След 2-3 години постоянно взима медали, така че ако му е ден, може и по-напред трето място стига. Колко човека ориентировъчно участват в категория? То за всяка е различно. За всяка е различно, но над 12 човека са повече в категория. 15, 16, 17 са не по-големи. Антония състезател, който използва малко по-нетрадиционни техники, са много атрактивни, само не може да ги приложиш и да ги много красиво. Опита атака, но... Да. И руснака той също е добър. Да. Много е пластичен по мускулатурата, но такава, че е много гъвко пластичен. Браво! Това е много, да. Много гъвко. Кръкът пристъпи на Руснака, да, нали? Да, кръкът на Руснака стъпи от банка и затова той загуби. Браво. То това беше и цвета на Антонио, на скорото равновесие. Реда пристъпи, реда да се хвърли. Руснака от сериозно, че е претендент или беше в тази категория? Оправда, Руснака винаги от сериозно да претендент. Той Руснака винаги е в... Да, сумото винаги.
признак, украинец, поляк винаги са разни. Това са държави, които са с традиции в Съединените в Европа, са Русия, Украина, Полша, ние. Това сме. Сега други държави имат в определен категории добри състезатели. За така масово всички категории. Примерно грузинците развиват само тежки категории, мъже. Няма жени и няма леки състезатели. Тук сме представители в ляво е на Полша, в дясно ще мога да видя кой е. Ами според мен е румънец. Румънец, тъй като те са дебютанти, това е първо участие на първенство за Румъния като нова държава в Европейската федерация по сумо. Респективно и това момче има за първи път участие на Европейската федерация. Но това не пречи да победи. Той е много по-нисък на раз. Да. Опитва да закача крака, така че но опитът не е на негова страна при никой случай. Опа, обаче какво се случи? Среща става много. Ще ме съдя такова видео. Да, да съдя даде среща за румънеца, явно му се получиха неща. Поляка първи докосна земята, нали? Да, да, точно така. С ръката, мисля. Това е първа победа на Румъния. Тя ти каза, че са дебютанчен. Да, това е първи участник на такова, така че влиза в историята им като първа победа. Аз също съм много приятно изненадан от това, което виждам в момента. За първи път наблюдавам на живо сумо. Сумото е такъв спорт, който е първо правилата са лесни за разбиране от хората. Лесно се вижда, че съдят дали ще му да изложи или няма да изложи. Той няма как да изложи принципа съдят. Нормално силно среща. Това е интересно за хората. Това е много динамичен спорт и бързо минават с хвата. Точно това е, че срещите вървят една след друга, няма време да му омръзне на човек. Да, да гледате всяка, ето сега започваме. Се отекчи. Тук виждаме представител на Естония. Естония е Русначи, който е от републиките по-наисток. Може би над Монголия, тези по-источни сибирските републики, не знам точно това. Е руснак. Ако опри коляно в земята, губи. Губи също, нали? Губи. Тоест различно от ходилото, което е губи. Всичко освен стъпалото губи. Стъпалото губи. Квото да било. Дори жените, ако посадите им опри, пак губи. Ако не е вързна хуй, става някакво завъртане, и докол земята, пак губи жената. Тези руските републики, които са източната част на Русия и над Монголия, на север над Монголия, изключително в Монголия има борба много подобна традиционна на сумо, и те са изключително добри, са много гъвкави като натура, физиология и отчици да занимават с тази народна борба и на сумото много време се получават нещата. Да, аз това ще да кажа, в Монголия народната им борба е много силно развита. Да. Тя е много близка до сумо. Много близка, да. Само в момента с този старт долу няма и ударите ги няма, значи техниките са почти идентични, целта е също да са по-респективни тази земя. Затова имаме много добри монголци. Ето отново румънеца връждаме. Надявам се да му беше последната победа на румънеца, сега с Антонио. Да. Се надявам да беше това победа, като за първи път беше достатъчно. Това е Антонио Грозев. Да, Антонио Грозев, нашия представител. Вече победи руснака. Да. Мисля, че вече е на финал, ако не се лъжа. Най-вероятно. Много хитро го измамим вече. Да, той е такъв състезател. Умен. Умни техники измама, които не са не толкова разчитана силата, как не че не е силен. Да, да. Хитрина, бързина, лопка. Е, това също е много важно. Случно за сумото в поста е изключително важно качество. Бързината, силата в поста са сумото. Тук издръжливост няма. И виж как го накара сам да се опре ръката. Сега гледаме Полша и Русия. Това ще е интересна среща, двете са доста сериозни сили. Два различни стила по принцип изпълняват. Поляците са по-скоро състезатели, които тръгват на техниките, свързани с избутване, с удари, докато специално тези, които са източните руски републики, те вършат повече на борбата от маваши. Изпълняват доста хубави подсечки, хвърляния, събаряния. Затова два стила ще се сблъскат, ще има кой ще победи. Да. Поляка искаше да го избута, другото се пита, ще го завърти. За мен
среща много спора, но поляка просто други се падна за гърба. На кого дадаха победата? За поляка. За поляка? Да, но той го избута и да. Русначето падна на гръб, искаше да го хвърли. Може би в някой спор ще мине за хвърляне. Това не е само. Ето беше т.е. Руснака първи допрея. Да. Единственото, сега както стана в тази среща, единственото допустимо е, ако е сега поляка леко попрес ръката, това се води като предпазване на противника, нали? Защото той вече пада, ако спусваш ръката напред, го предпази, за да се удари. Да. Това е единственото допустимо, да докосна се с нещо с това ходилото. И това става вече в момента, ако има хвърляне и вече си минала летежна фаза, няма контрол. Ще има репесаж за трето място. Не се лъжа, Антонио трябва на финал. Знаете ли на Полша? Срещу Русия, мисля. Русия, да. Да, това е Руснак, който загуби от Антонио. Следователно Антонио мисля, че вече ми трябва да е на финал. Той вече е първи или втори, следователно е първият медал на България от първенството. Тоест той има вече сигурен медал, да се надяваме да е златен. Да, само с пребори за първото място. От него зависи, може да го направи. Виждате Руснак колко е стабилен, бъркал гол, център има малко по-ниско. Значи както каза, руснаците са, как да кажа, тарикати в добрия смисъл. Винаги центъра на тежестта. Разчитат на техника, не толкова на сила. Сега съдите, понеже на разногласие, се върят, има, освен съдията, който е горе, има четирима, които са отстрани. И сега има съвещание на реферите. Всеки си каже мнението, кое е видял, защото все пак има различни гледни точки, от различен ъгъл се вижда по различен начин. Според мен, може би за Руснака би трябвало да бъде среща, защото една идея след това падна поляк. Сега се види по-добре. А в крайна сметка е важно какво решиха съдиите. Абсолютно. Събират се петимата и гласуват просто. Всеки от своите се гледна точка, кое е видял. Ако са наравно, или сега това има... Хикс, рематч. И започват на нова среща. Тук почва среща от нова. Да видим сега решението, още чакаме. Не? Сега ще го обявят, да. След като се постави обозначението с държавата на мова, ще слагах ми, както ти виждаш. Да, да. Ето, Хикс, което каза ти, кое е рематч. Това е най-соломонското решение в случая, защото наистина беше много на кантар. Много на кантар, да. Той... Винаги един ще жде още тя. Да. За нас това е добре да се уморят колкото може повече, преди да се срещнат с нашия състезател. Ами те се срещнаха вече. Те са за трето място играят, така че той ще играе с това, мисля, че с поляка. С другия поляк ще играе. Тук това е срещ сега ще за Руснака вече. Естония срещу Румъния. Естония срещу Румъния. Румънци се бори за първи медал. Да. Така да кажа. Е, голям успех ще бъде. Ти, както каза, са дебютанти и самата държава Румъния са дебютанти. Да, да, да. Държава ли? Опитът на румънец е много по-малък. Да. Естонца със своя опит. Взе победата. Ето още път доказва, че му е дебют, защото сумата няма такъв поздрав.
не е прието да има. Както в Япония, достатъчно се попълни. Да. Уважаеми зрители, да ви напомня, в момента гледате Европейско първенство по сумо, което се провежда в Пловдив, България. Днес, утре и други ден са трети дни. И да се върнем сега на... Това е схватка за трети дни, аз между двамата руснаки. Тъй като в сумото е позволено държава на Европейско първенство, държава по двама участника. Те най-вероятно се познават доста добре на руснаците. Може би сега ми тренират, да готвят се заедно. Да. Така че... И за двамата е трудно в момента. Там за контузът? Да. Типично. Руската школа. А всъщност ние чакаме последната среща, чакаме, която нас навълнува най-много. Да пожелаем успех на Антонио, но това е първият златен медал за България. Грозев Антонио, България, на Форо Матео. Това ще е интересно. Тук пак има малко разлика в стиловете, така че е интересно с публиката. Поляка тръгва да блъска силно и мощно, докато Антонио разчита по-скоро да ти се изрази на интелигентни техники. А този поляк е опитен, нали? Опитен е. И той със сигурност смята година вземе медал. Не съм сигурен какъв медал, ако успява вземе на учета. Сега има смяна на съдята, тъй като водещия съдя беше поляк. И за да няма пристрастия, на финала сме инцидента, ако някой от държавата, която представлява, той участва. Да. И за да има фейрплей. Се надяваме Антонио покаже това, което може, не би трябвало да има проблем да стане първи. Златен медал за Европейското първенство по сумо. Като цяло за него е първи златен медал към Европейското първенство. Има три трети места. Него ще го наблюдаваме в неделя с участие при мъжете. Се надяваме там. Това е възрастовата група сега на участници. Сега са до 21 години. Пак мъже, но до 21 години. А в неделя са само мъже. Сеньори. Без ограничение. И голям успех за България. Много добро представяне на Антонио. По-добро май няма как. Как сега очакваме следващата категория? Мисля, че ще бъде 65. А да попитам, докато сме, докато се готвят за награждаване организаторите, световни първенства се организират, предполагаме. Световни първенства се организират всяка година. Там възрастите са малко по-различни, тъй като японската федерация, световната федерация по сумо се менежира от японци. Те възрастите, които правят на световни първенства, са до 18 години и мъже и жени. Няма други възрасти. Тоест до 18 и над 18. Да. Това е на световни първенства. Това е на световни първенства. Ежегодно има. Тази година е в Тайван, в Тайпе. В България ще участваме ли с нашия национален? Задължително. Кога ще бъде? Юли месец, 20...
22-23 юли състезателни кръги за нашите състезатели. Тоест може да кажем, че нашия национален отбор на това европейско се свирява и часовника. Как е? Подготвя се световното първенство с юли месец. Там трябва да покажа, че върху е форма. Но все пак вкъщи и стените помагат. Да се надяваме и другите представители на България да се представят по същия начин като Антонио. Някъде помагат, до някъде и някои хора профитически се натоварват, когато са домакини и се чувстват по-задължени. Абсолютно психиката е много важна. Просто